in the black lines. Здравейте на всички, аз сме AG Gamer и днес ще ви покажа как да инсталирате Camtasia Studio 7. Ето. И да започваме. Чакайте малко, само да оправя едно нещо. Така, добре, започваме. Опа. Така, влизаме в интернета. Пишеме zamunda.net. Така. Ще има линк към това, така че не се притеснявайте. Влизаме в торенти. Пишеме Camtasia Studio 7. Ще дам линк за точно кое. И изтеглите Studio 7. Така, натискате тук и го отваряте. Този линк ще е в описанието. Да, аз съм го изтеглил вече, така че да знаете. Така, от началото ще ви покажа един name и key. Значи влизате там, дете сте го записали. Аз съм го записал в Games и търсите. Чакайте малко. Така, тук съм и бяхме стигнали до папката. Така, докато сега само гледайте вие, аз ще пусна музика. Ще намаля звука и до след малко. Voice of the one big Gangzilla alongside Skrillex. Them for no. Ooh-wee. Ow-oh. We must up the place, turn up the bass and make them all have fun. How we ablaze the fire, make it fun them. We must up the place, turn up the bass and make some sound, boy run. And we will end your week just like a Sunday. We must up the place, turn up the bass and make them all have fun. Skrillex ablaze the fire, make it fun them. We must up the place, turn up the bass and make some sound, boy run. And we will end your week just like a Sunday.